такъв случай започваме с нашата история за министър-председателя, който иска да отиде на някой остров и историята ни ще завърши с изречението, а сега те са сред акули. Една чаша вода, ако обичате. И нещо против турбуленция имате ли? Да. Ликче. Добре. Дано да не го ползвам. Следващия път трябва да си купя по-голям правителствен самолет. Тук едва ми се събират краката. Какво да правим сега? Дано да взема да ние касата. Така, Бански, Хавлия, ами всичко е в мен, освен да ходим на плажа. Абе, ние къде сме каснали? Капитане? Какво? В Хималаите? Ама нали ви казах на Бора Бора? А кацнали сме аварийно. И сега какво правим? Аз се чуя, защо е толкова студено тук. Пък то минус 20. Ами, добре. Какво правим сега? Ще правим снежна пещера. Щом трябва. Четири часа по-късно. Бора. Ще видят те. С тези Хималаи към предсрочни избори сме тръгнали. И изобщо, къде ме докараха, дано поне да успея да се напада огън. Тръгна. Добре, че раздават вестници в самолетите, та да има какво да запара. Някой идва. Помощ! Помощ! Тук съм! Помощ! Помощ! Тук съм! А чакай, ха-ха-ха-ха-ха! Коречи! А шу-ха-ха-ха-ха! Мерси. Да говориш български? А що са това? Българ? Да, Българ. А ще са да Българ? А ще са да? Оте ще са хо. А ще? Ко ми се очи това? Езеро. Сигурно ще мога да си хвана нещо за ядене там. Харпун. Ами сега, то замръзнало, как да ловя риба в него? Трябва да питам някой от местните. Но той избягах да разбира, че съм българ, повече няма да казвам. Тъжно. Всичко беше толкова хубаво. Исках да отида на ваканция на Бора, където да си починал от забързаното ежедневие, сивотата на града. Направо си представях как лежа на плажа, пия мохито. Вълните ме близкат. Сърфисти карат и яхват вълните.
Аз се наслаждавам на живота, на природата, на плажа, на всичко. А сега какво се оказа? Тук съм забит някъде в Хималаите, вънка е минус 20, а ръцете ми почват да посиняват. И няма нищо за ядене. Няма мохито, няма плаше море, няма сърфисти. А сега те са сълтакулите. Организация